Atamiza. Обаче от студа ще падне батерията много бързо. Усещам. Браво!
Bravo, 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 Виж къде? Отивам по-мо срана слънцето. Да, да, да. Там сигурно ще е по-пият. Ау! Не те разбрах? Да, в момента играем. Един на ново води. Да. Жоров кара. Жоров. Супер. Да. Добре. Да, абсолютно. Най-добре ми звъни ти, защото мога да забравя, че ще имам бая задача след това. Супер, супер. Аз той е дигнал много нивото. Ми като цяло добре. Харесват ми днеска. Днеска ми харесват. Айде. Абе, нето вкара първия гол, нали? Да не се бъркам нещо. А? Това малкото ли? Ами, юношка на локото и Фарда е ходил тази. Пловдивчанче. Даже май не е от Пловдив, ми някъде там, около Пловдив. Айде, Жоро! Let's go.
E, to je idealno, me traži samo da neko da trgne. Bravo, Žilka! Hama je stut. Dvanaesta minuta je u sortu. Спасей! Здорово! И това добре, че загрява? Отко загрявам? Аз с това ми се качва на гърба, не че загрявам. Това би ме да го пиеш пред камината дома. Ай! Суда е коли ти стана? Върви, върви!
Bravo! Stavi Ricky! Settimam. Volimo, no, no. Второ. Еми да, 16-та минута е 29 минути. Имаш ли тренировки? Ми имам, че това не дошла сигурно. Двама сте! Праунетов! Ленко, утре са там, нали? То там е по-добре от тук, бе, човек. Браво, Васе! Много работи. Колко спринта направо, километраж, всичко. Не, това Киряко си ги донаеде. 6 такива. Тия са скъп. Остударо е пах по байката, човече. Лучов, ти сега си я взимаш, да не? Не знам. Thank you.
su cena. Аз това момче ми харесва много, между другото. Това момче е бекчето ми харесва много. Не се косете, че ви мине. Аре, момчета, за контрол, стига се ядосете за глупости. Е, как ще го